Продажниците на републиканската демократична образователна система относно наследниците, аз не съм ви обръщал внимание, че вие сте наследници, просто сте консумирали, правилно се изразявам, консумирали сте ваши си ресурси, аз не съм взел нищо от вас. Освен, че ми дължите нещо от Австрия. И от Франция, и от Америка. Което означава, аз не съм вас сочил да въпрочам от менюто с парите на мама и тате, спрямо парите на партньорите ви. Аз не се занимавам с така беднотия на беден речник в образователната система. Това, че така сте се научили да правите, внимайте много, защото в Нью-Йорк е международна политика и за часовника за 100 години всяко нещо си има цена. Вие ако искате по-малко от 100 години, поне спазвайте правилниците. Да е по-лесно. За живот и здраве. Но не да манипулирате мозъка и имунната система на човека, като се правите неприятно ощипани под формата, че живеете в лудница, наречената заплата. Вие знаете ли какво е двама човека с две заплати да изградят нещо и след тях поколението да го запазят и да продължат? Спрямо правна семейна политика. Не е лесно. Но никога не играйте една игра, защото хората започват, някои хора да се замислят, тези, които са дошли, пример, къщата струвала 5000 единици, вие с кредит си сплатили жилище в София, примерно 15000 единици още, пример. След това, по различни етапи, сте се загубили работата, но ще ви кажа едно нещо. На някой му е лесно, защото аз съм преживях минусите от 90-те години, наречено образователната система или развитието на мозъка. Че уважавам хората, които са градяли текстове, учебници, станове, правилници и продължението, да, но има едно нещо, трябва да се научите да плащате, защото човека, който е на камерата аз, не обичам да им и плащат. Бизнеса, който отнел филм, не е филм от Австрия спрямо България, без трите нули, било неудобно как са решавали така за нарушение на човешките права, камо ли Америка. Това, че изречението така е било градяно, бизнеса в България не е точно така. Вярно е, че не са спазвани, правилни сте и сега сте започнали вече с чрез шеометрената вълна. Не шеометрената вълна е изкуствено изоставената част на замърсяването на въздуха, без поддържаща част, не че няма финансово средство. Аз ви казах, аз съм изработил по 8000 лева няколко пъти, без да съществуват тези пари. Те влизат в резерв, в образователната система. Как се ощетяват ли? Ами, аз мога да ги ощетявам. Парите, дах някои примери някъде, но не е илюзия. Това е реалният труд. Това, което мога да кажа. Бедните ви речници на думата лут означава, че вие не сте се изградили и пречите на човека да се изгражда. Образователно. Другото нещо, което е най- така ударната част в столична мобилност, а не градска мобилност, това вече е внесено като смяна. Но един човек не може да го реши това нещо, то зависи от съгласуваност. Е следното. Човек не обръща внимание на тези, които поръчат, тези, които не са ги поръчвали никога и не се занимават с простоти от филми, от музика, от компютърни игри. Това, което мога да кажа. Образователно. Да. Относно манипулирането през последните 7-8 години на финансовия сектор за някои, аз много добре хващам всяко нещо финансово, но не задълбаване на финансовия сектор на икономиката. Това е хаоса в Европейския съюз административно относно плащане на нещо.
Ей, затова така е станало, защото всеки си дърпа и не си признава грешката от миналото. Финансови грешка от миналото, спрямо че нищо лично. Вие ми взехте 7-8 години от моето финансово развитие, спрямо да удрете финансово, аз пък се развивам финансово прогресивно. Както и много хора го правят това нещо. Така е в частния сектор. Това, което мога да кажа. Относно държавния и общинския, там такива като мене са се изразявали доста дипломатично, защото са повтаря едно и също дразнещо, неврологично, не е приятно и за мозъка на човека. Това, което мога да кажа. Тъй като от сега е около обедно, след обедно време, на 2 февруари 2023 година казвам, че колкото повече влушавате състоянието за радио на човека, някои хора искат да живеят по-дългосрочно, а вие с мнението, защото лъжите с мнението, създавате хаос на проблеми, където задълбавате икономиката. Аз мога да ви кажа, че съм виждал много примери на различни хора с различен финансов статут и са участвали на места, където не се натъркват и тези наименования. Моите термини. Да е по-лесно. Да е по-лесно. Но да поръчате бедността не е да живеем в едни хубави общи спомени или мързела. Мързела е най-отвратителният начин.